За своята поява в Music Idol пътя от Гостивар до София измина 20-годишната Елизабета Йовановска. Какво ще пееш? Ще пеем от Алиша Кис. Да? Да ми текне како се вика песната, ама... Няма значение. Не е важно това. Добре. Айде, почни с нея. Some people wanted it all, but I don't want nothing at all. If feeling you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah. Стоп. Мария? Много хубаво лице имаш. Така че аз ти казвам да. Малко трябва да видим с килограмите. Той че се среди. А? Че се среди. Малко... Ке държиме диета. Така? Да, няма проблем. Аз само това Само това. Между другото, ти си първото момиче, което не е добре с килограмите, обаче му отиват. Толкова си сладка, че килограмите, виж, не винаги играят някаква... Както и при Фънки, между другото. Значи той е изключително очарователна и магнетична личност. Много благодаря. Затова съм го сложила от лявата ми страна, да е близо до сърцето. Що ме погледна така? Окей, минаваш напред. Чао, чао. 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 Тук никакво личета има, бе, тя е като сладкиш просто. Много сладка.